Започвам с кратко представяне на нашите ключови говорители. Петко Димитров, който е председател на управителния съвет на нашата палата, търговски финансов директор в момента на European Fair Trade, а преди това изпълнителен директор на Unibel Nord, компанията на Бела в Румъния. Има ли предубеждения към българското, към българските фирми, към българските продукти? Според мен от известно време, от няколко години, вече българското не е символ на качество. Общо, за съжаление. За съжаление, да. Защото, за храните общо, говориме, нали за храните, така? Да. Значи, това, което казваме относно, защото говорим само за бързо обротните стоки, защото там е изцяло опита. Но ако говорим за българско, не са вече символ на качество. Говорим за по-скоро за нещо, което е произведено в Европа. И всички фирми, които произвеждат даден продукт, той трябва да има достатъчното качество, защото всички знаем, че основно суровините не идват от България, идват дори от Румъния, доста от суровините, които се влагат в производството на хранителни продукти, поточните линии, всички производствени линии и така нататък, всички ти ходим по мероприятия, гледаме. Това, което трябва да се наложи на румънския пазар, основно е качеството и да се търси вариант на, защото всички знаем, че какво значи марка. Ако твоя определена марка България се знае от всички, това ли значи, че в Румъния ще бъде приета. И според мен винаги трябва да се държи, по-правилното е да се работи в посока основно за марки, които да грабнат румънския потребител. И с постоянното качество, с доброто позициониране, доброто маркетингово проучване, нещата не са невъзможни. Колко важна е цената? В случая на бързооборотните стоки. Цената е основен фактор. Основен фактор е цената, поне за в началото за навлизане на този пазар. Затова казах в самото начало, че фирмите, които решат да почнат с бързооборотни стоки на румънския пазар, просто трябва да се подготвят да работят на себестойност. Да, вие казвате и на нас често сте ни казвали, че Румъния е инвестиционен пазар. Това ли точно имате предвид, че всъщност началото трябва да се инвестира, да се изчаква и доколкото също така от опита на други фирми знаем, че става, може би да става по-бавно, с по-малки обеми, но след това се появява друг проблем, който е с капацитета, така ли е? Слушах се и този, да, стигаме до някой до капацитет, но в повечето случаи поне фирмите, които аз представлявам в Румъния, някои фирми сме разработили марки за румънския пазар, повечето. Тези, които отговарят като цяло и добре се приемат, остават си марките, които са на самите производители. Не е казано, че винаги трябва да мини през собствена марка или трябва да мини през друга марка. Въпрос е ние да преценим правилно дали тази марка ще грабне вниманието на румънския потребител. Това е едно от най-важните неща. А как се работи с румънските вериги? В смисъл, ако една българска компания така е стабилна, преценява, че продуктите са добри и че има потенциал. Какъв е начинът изобщо да работиш с веригите? Всичко опира до конкуренция, до предлагане, защото всички знаем, повечето знаем, които са в тази сфера, че в Румъния вериги са представени поне три пъти повече, отколкото в България има вериги, които при нас въобще не са се опитвали да влезат към момента. Около 10-11 вериги са в Румъния. Общо взето над 2500 магазина като мрежа, супер екипа. Тоест, в Румъния традиционна, така наречена, към модерна търговия, която върви през хипермаркетите, всъщност процентно спрямо България по-големите обороти вървят през веригите, така ли? Да. Всъщност и традиционно зависи вече от продукта, но основно все по-голям дял заемат с годините дела на така наречена модерна търговия. Защото всяка година това, което ние получаваме, защото работим с всички вериги, всяка година всички откриват поне посредно, говорим за супермаркети, хипермаркети, поне 10 се откриват средно на година. 10, 12 до 15, а супермаркети вече те могат да са и стотици. Зависи от политиката на самата верига. Но като цяло, освен това, нали, всяка една верига е с определени условия, всички знаем с тези прословути такси и така нататък. Просто трябва така да се настрои човек да лавира между всички, за да може да намери средата.